Здравейте, аз съм Гергана Николова и съм президент на Пловдивската коучинг съпорт група. За всички, които вече са практикуващи коучове, които се обучават в този метод или пък търсят да започнат своето предизвикателство в тази посока, тази група ще ви даде възможност да развиете своя потенциал в най-високо ниво. А на всички останали ще даде възможност да научат нещо ново, да разширят своя кръгозор и да се запознаят с нови хора и да станат част от все по-разрастващата се коучинг общност в Пловдив. Казвам се Никола Николов и съм част от Пловдивската коучинг съпорт група. Тук е мястото, където всички могат да израстват емоционално и интелектуално с помощта на членовете на нашия екип. Аз съм Таня Смилинова и съм вице-президент на групата. Пловдив Коучинг Съпорт Груп е мястото, където промяната започва да става възможна в съзнанието на нашите гости и е мястото, където нещата се случват. Коучинга е сравнително млада професия, на около 30 години, но е втората най-бързо развиваща се индустрия в света. Какво можете да очаквате, ако решите да станете член на Пловдивската Коучинг Съпорт Група? В първата част винаги имаме изключително интересен лектор, а във втората част имате възможност да усетите истински какво представлява коучинга чрез практически занятия, като индивидуална или групова коучинг сесия. А също така за нашите членове организираме и мастермайнд група. Изключително мощен метод, който цели работа с реални бизнес и житейски казуси. Пловдивската коучинг съпорт група се организира под егидата на Нобъл Манхатън коучинг. Очакваме ви всеки втори вторник от месеца в Младежки център Пловдив от 19 часа. Как можете да ни намерите? Можете да го направите във Facebook, в Instagram и в LinkedIn. Очакваме ви!